Само стой и гледай схемата. Михаела Маринова сключва договор с Магардич Халаджиян и предаването като две капки вода да бъде вокален ментор на участниците, а тя вече е знаела, че ще участва на българската Евровизия. Дара отказва да бъде жури в новият сезон на Гласът на България. Тя също вече е знаела, че ще участва на българската Евровизия. Това значи ли, че Михаела Маринова е знаела, че няма да спечели? И съответно, това значи ли, че Дара е знаела, че ще спечели и затова е отказала да бъде жури? И една тема за размисъл. Магардич Халаджиян. Последно време той е страшно близък с БНТ, направи сериалът Мамник, прави сериалът под прикритие новият сезон. Дали той е знал какво ще се случи? Понеже Магардич няма да предложи на някой да бъде вокален ментор, ако този някой ще отсъства дълго време. Няма как да стане, защото това е една от най-главните позиции в това предаване. Въпросите ги зададох, очаквам вашите отговори в коментарите.